концерт на рок-група Легендите под открито небе и на рапърите от Абсурд, флашмоб, Междузвездни войни, танци, много игри, изненади и подаръци за най-малките почитатели на зимните спортове предложи програмата на съботния снежен празник на Бандеришка поляна в Пирин. Той бе организиран в сърцето на сезона над Банско от концесионера Дружество Юлен и домакините от община Банско за многобройните гости на курорта по случай Световния ден на снега. А съботния ден се оказа най-снежния от началото на зимата. Още от сутринта в Пирин заваля обилно и взе да трупа дебела бяла покривка. Световният ден на снега е глобална инициатива на Световната ски федерация ФИС, чиято цел е да запали децата от най-ранна възраст за зимните спортове и да празнува удоволствието от контакта с белия сняг. В атрактивните прояви от програмата на снежния празник в Банско, част от световната инициатива в името на децата, се включиха и екзотични гости като мексиканския принц, скиор и певец Хубертус. Ден преди това 56-годишният принц Хубертус фон Хоенлое бе сред участниците в слаломите от първенството на Мексико, които се проведаха на писта Юлен номер 8 в Пирин. По обед, водещият Део обяви началото на концертната програма. Първи на откритата сцена излязаха Абсурд, Мария Драгнева, Балет Нова, Диджей Кеш, принц Хубертус, после дойде ред на легендите, чието хитове отново зарадваха стотици почитатели на рока, дошли за снежния празник и срещата с любимите изпълнители на Бандеришка поляна. Комплимент към всички посетители бяха преференциалните цени, които домакините на ски зоната предложиха за почитателите на зимните спортове и снежната планина. Сезона върви много добре, въпреки с лошите снежни островия. Ние имаме отново ръст на туристи. Така че бих казал добре, няма значение. След като имах мой приятел от Швейцария, дойде и каза, че в Зермат положението е зле, тук успя да кара ски и аз съм изключително впечатлен от това, което вие сте направили. Еми нищо, малко да си починеме, за сметка от това сме готови да приемем винаги ново състезание или някое отложено, така че ние сме, вече имаме изключително добър имидж в Световната федерация по организиране на световни купи, така че очакваме да влезем в списъка отново. И накрая оптимисти сте за този проект, с който държавата се ангажира за изграждането на столпа? Държавата се ангажира само с едно разрешение. Нашата фирма ще инвестира, никакви пари не искаме от държавата, така че топката е в държавата. Да стига да не я тупкат доста дълго. И накрая липсва много турин. Ами липсва, някой трябва да го оцени. Ние от 5 години биеме камбаната и повече даже, обаче няма решение до този момент. Какво да правим? Така е, ако ще правим туризъм, какъвто се води, че е приоритетен отрасъл в икономиката на България, някой трябва да се сети и да помисли. Да привличаме хора, а не да ги гоним по този начин.